Армията на самопровозгласилата се Република Косово се създава с помощта на Съединените Американски щати и е насочена срещу сърбите и техните светини в Косово и Метохия. Това заяви предстоятелят на Сръбската православна църква, патриарх Ириней. По-рано депутатите на самопровозгласилата се Република Косово са удобрили решението да се създаде собствена пълноценна косовска армия. Планира се въоръжените сили на Прищина да наброяват 5000 действащи военнослужащи и 3000 воени в резерва. Предстоятелят на Сръбската православна църква отбеляза, че решението е прието от косовски албанци в нарушение на международното право малко преди Великия празник Рождество Христово. За Сръбската православна църква няма съмнение, че тази армия е насочена срещу сръбския народ, който в Косово и Метохия смело изповядва своята вяра и се гордее със сръбското си име, се казва още в заявлението на сръбския патриарх, цитиран от агенция ТАС. Той добави, че формирането на тази армия е насочено срещу православните светини в Косово и Метохия. Наясно сме също така, че албанците дори няма да си помислят за ново беззаконие, ако нямат ясната подкрепа на САЩ и други западни сили, които се ръководят от собствените си егоистични интереси, които в крайна сметка противоръчат на интересите на сърбите и албанците, подчерта патриарх Ириней. Той отбеляза, че Сърбската православна църква се моли за мир между Сърби и албанци, но при това напълно подкрепят думите на сръбския президент Александър Вучич, който наскоро заяви, че Република Сърбия ще защити сръбския народ в Косово и Метохия, ако той бъде нападнат.